Спокойно, спокойно. Ето, тук вече е по-лека пистата. Давай, стига Раото. Така, без Раото. Давай, без Рао. Давай без Рао, тук е хубаво. Хайде, Марти, успоредни ски искам. Искам успоредни ски. Стига с това, Рао. Тате, успоредни ски. Давай дрифтове. Хубави дрифтове. Така. Давай. Дрифт. Още дрифт. Още един. Давай. Чакай малко. Супер. Давай. Дрифтове. Завивай, бе. Не, Рао. Нико, Рао. Завой. Само завой без Рао. Само завой без Рао. Никво Рао. Не, Рао. Не, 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 Рао. Без Рао. Не завивай. Прави завой. Не прави, Рао. Прави завой. Не прави, Рао. Чули ме? Какво казах? Повтори го след мене. Силно, със силен тон. Викай. Да те чуя, викай. Приятел. Викай! Прави завой, не Рао! Да те чуя! Прави завой, не Рао. За разбра ли какво креща отгоре от пистата? Да. Приятел, трябва да ме слушаш. Хайде! Какво трябва да правиш? Какво да ми кажеш? Завой, а не Рао. Давай надолу. Да, такова. Не искаш ли? Хайде, прави каквото искаш. Давай надолу, както искаш. Не, не. Кажи. Сега почив. Не може да седнеш. Хайде, тръгни. Абе, прави завой, а не Рао. И напред си наведи тежестта напред. Така. Всичката тежест напред. Супер! Супер си! Завойка без Рао! Супер си! Супер си! Супер! Супер! Тук можеш да отпуснеш за скорост, ако искаш. Завой, а не Рао! Завой, а не Рао! Готско ли беше? Нали направихме едно дълго спускане? Да. И готско ли беше? Не. Защо? Да си поставим ще. Добре, защо не беше готско? Защото аз не обичам нищо да е гот. Добре. Айде, Диди. Означава гот. Готско означава хубаво. Хубаво ли бя пускането? Не. Не бя хубаво. Аз не обичам на тройката, защото
на тройката. Ама ние вече сме на четворката. Хайде, давай. Много хубаво се справи на тройката. След като спря да правиш работа, както тати ти каза, кара много хубаво. Хайде. Кажи, тати. Аз исках почивка. И сега не е ли почивка? На тройното, значи исках също. Добре, айде сега ще минем през тройката за почивка.